при положение, че тези пари ще отидат при кметовете, през които минават всички помощи, социални, дърва за огрев и така нататък. Нямаме опозиция в този парламент. Опозиционните партии, в лицето на Възраждане, например, сега повдигат въпроса за чуждестранните агенти. Това ли е най-важният въпрос в момента? На фона на това, което се случва. Насочват вниманието ни към геополитика. Украйна или Русия. Вместо да посочат, че големия вътрешен проблем е факта, че ни управлява мафия. Всички процеси на разпад, които настъпиха в ДПС, в БСП, в ППДБ тлее такова нещо и те спасиха се от разпад просто на магия, но това няма как да се избяга. Този разлом и при тях ще се случи рано или късно. Ние вместо да мислим за това, че имаме проблем вътре в държавата, нашето внимание се отклонява навън. И това се прави от опозиционните партии. Ето защо казваме, че в България има сглобка, спойка на хора, които са от години, от десетилетия в управлението. И те не правят нищо друго, освен да правят комбинации помежду си, за да продължат разграбването на държавата. Защото ако продължим това, ние се разпадаме като